Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Бати Сашо! Докато не сме започнали, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Казвам го в началото, защото след това ще забравя, понеже той, което искам да кажа, е много тъжно и, честно казано, може би се случва на много от нас, обикновените хора, които с добро сърце подхождат към някои хора, приятели най-вече, обаче остават излагани. За съжаление, приятели, и аз съм един от тези излагани, и то, как да ви кажа, без да очаква човек, нали, имал си доверие на някой, заедно сте били, ходили сме и по гаджета, той ми е помагал, аз съм му помагал, и когато се наложи, вече като поотраснахме, станахме големи хора, мъже, аз да помогна с пари на един мой, аз вече няма да го наричам, на един човек, така да го кажа, защото често казано, много ми горчи в устата, приятели. Огорчен се чувствам целия след той, което днеска се случи. И то по-добре да не беше се случвало, ама на, светът е малък и хората рано или късно се срещат и се получава той, което не трябва да се получи. Защото аз често казано бях забравял. Историята не е много добра, неприятна е, ама е факт и е хубаво за младите хора да знаят какво евентуално може да се случи в отношенията между хората. И то между хора близки, не само тъй познати, ами живяли много дълго време заедно и въобще между тях е имало нещо много по-голямо. Обаче той нещо свършва, когато има взаимоотношения с пари. Той трябва да се знае, и аз на времето са ми казвали много поговорки и думи и лавови, че орташката работа и кучета ни ядат, че с роднини яш пи, а лъж вириш не прей. Ако искаш да имаш добър приятел, не му давай пари на заем. А аз точно той нещо направих, приятели. А Верчето ма помоли тогава, трябваше да си купи апартамент. Ипотеки и по ното време имаше, даваха хората и аз му помогнах с пари. Просто защото не се даваха така лесно тогава ипотеките, трябваше да се доказват доходи и човека закъса, трябваха му пари, той ипотека взема. Да, ама не му дадаха пари да може да си направи обзавеждането и евентуалния ремонт, защото знаете, че жилищата обикновено са стари и с нужда за ремонт. Новото строителство още не беше навлязло толкова много и беше нефункционално. И момчето си хареса един апартамент, дадаха му заем, купи го и браточка, аман за аман, услужи ми с някой лев да мога да се направя обзавеждането, нали, и ремонта. То горе-долу добре беше, за освежаване беше, ама банята беше в плачевно състояние, стара и нямаше как човека да влезе да живее. Молеца, дай ми 2000 лева на заем, аз ще ги върна, ти не се притесняй, да мога аз да оправя нещата, да вляза да живея. И да ми направиш банята. Аз тогава още работех в Аянс и Теракот и цените не бяха тогава високи, защото тези заплатите бяха 160-170 лева. Една баня излизаше някъде около 140-150 лева да се сложи в Аянса и Теракота. Нали? Което тогава беше добре, защото почти наближаваше една заплата и така вървяха цените. Около 10 лева на квадрат. Една баня излиза 15 квадрата, 17, зависи каква е банята. И някъде около 140-150 лева някаква така цена беше. Аман за аман, направи ме, не се притесняе, аз като се оправя ще върна парите. И наистина момчето парите ми върна. На вноски ми ги връщаше, дълго време ми ги връщаше тя и как да ви кажа, то с течение на времето цените се смениха малко, той се забави, обаче тая сума, която му дадох, ми я върна. Да, ама остана този ремонт, дето му го направих, а днеска, а утре и приятелството свърши, приятели. Как да ви кажа, когато човек има да дава и не иска да даде, той леко почва да се отдръпва, забравя за той, което е обещал. Сега,
аз не съм за една баня, обаче сега в момента една баня, да кажем, да я наредиш, върви около 2000 лева. Плюс, минус, зависи, нали, едно от друго. Чувал съм и за 4000 лева, че излиза една баня. И сега какво е положението? Времето мина, той спря да ми се обажда, аз му звъннах един-два пъти, заед съм, туй, уной. Абе, викам, да не си ма забравял, нали, за банята, де ти я направих. Защото да ви кажа, близо една заплата беше. Плюс той аз му я направих супер, както се полага, нали. Той хареса всичко много, доволен остана. И аз, нали, на приятелски начала, аз и те съм нямал, че той ще ме излъжи, защото то си вид лъжа. Той ме заблуди, че сега нямам пари, по-нататък само да се оправя. Той имам да купувам оно и няма страшно, няма да забравя. Има забрави, приятели. 20 години близо, не, колко бен, може да се, че аз не искам да се спомням, защото ме боли сърцето от тая работа. Не ме боли за парите, боли ме за приятелството, което струва е тези 4 турбички от магазин храна. И вижте какво, ще да падне, да, че яйца има тук. Вижте какво се случи след толкова много години. Ние хората сме хора, ние имаме памет и помним, както аз помня, така и той помни. После той замина за чужбина, дълго време стоял там, аз загубих всякакви връзки с него, приятели. Просто не ми беше удобно да си прося той, което съм дал. Приятелството вече изчезна. То, както беше така, сплотени бяхме двамата приятели, наистина. Аз съм си мислил, че съм имал приятел истински искрен, а то какво се оказа, че за една баня приятелството се развали. И какво може да направи човек, освен нищо, да забрави тази работа? Да, дълго време ма човъркаш от време на време, като съсети, вика, ей, нали, ко стана с той момче, що тъй не се обажда. Не, че аз банята малко или много я прежали. Ние за първи път, 2-3 пъти ми са се случвали в живота да направя баня, да не ми я заплатят. Не е много, ама горчевината остава, разбирате ли. Абе, не е хубаво да се чувстваш излъган. Майната му на парите, на работата, нали, на всичко. Обаче това чувство, че някой те е измамил, да ви кажа, не е хубаво. Остава си някъде дълбоко в човека. Да, забравя се, аз не съм злопаметен. Приятел съм бил с него, направил съм му една банята и го казах да е жив и здрав, да я ползва със здраве. Ползвал е човека със здраве, минаха годините и днеска в магазина случайно го видях. Да, познава го, някой ще каже, как ще го познаеш. Познава се, приятели, да, и аз малко вече, нали, не съм същия, косата ми уредя, побелях, понапълнях. Той обаче си беше същия. Познава го, висок, слаб. Отпечатъка на времето той няма как да бъде скрит. Обаче му се обади и викам, здрасти. Той се обърна и в първи момент ме погледна. Той ме познава обаче веднага. Мислиш ли, че аз все едно съм сбъркал или не? Усмихна само с половина ста. Значи той веднага се е сетил, че ми дължи парите за една баня, които, каза, на сегашни цени са много пари. Тогава бяха такива цените. Не? Те пак бяха много пари, ама беше евтин живота. Сега има инфлация, цените са високи. И здрасти, какво правиш? Как е? Аз дума не съм му обелял за банята. Интерес на истината. Мен ми е неудобно, минало за минало. Деца каза, има давност. Нали? Обаче той, що аз погледнах, видях кой е взимал той ми погледна погледа. Аз не от любопитство, просто видях много турби. Нали? Които е стойност. Нали? Значи не е беден човека да кажеш нещо, да се е случило, да е нямал пари. Не, той пари е имал. Не е искал да ми ги върне. И той веднага каза, ей, тъй тогава извинявайка, аз сълна с баня, дед ми я направи, бях закъсал тогава, после забравих, то времето мина, много вика, ти се извинявам, ти ми се обажа един-два пъти, ама аз кажа тогава с половин оста, защото нямах пари. И от тогава наистина не се бяхме виждали, не се бяхме чували.
сега вика Вишко, защото аз бях малко зад него и той видя чантите и каза: Вишко, аз ще се издължа сега, нямам кеш пари, ма с карта, вика, ще платя всичко, вика, което си купил. Един вид да ти се издължа. И аз викам: Вишко, то хубаво, ти нали знаеш тогава, една баня струваше към 140 лева. Давай, давай, казва човека, ето горе-долу, нали, който си купил, нали, да си върна борча. И аз ми стана едно, викам, сега, той не е някакъв глупав човек, той много добре знае стойността сега на една баня, че струва примерно една минимална заплата или една заплата стандартна. Което той, което аз съм купил за 100 лева някъде, не знам имаш ли колко вече, забравих и сумата, честно казано, защото аз ми стана много гадно, приятели. Може ли сега, ако не бях го видял, по-добре ще я да се чувствам. Ако не беше решил да се издължава, по-добре ще ежда. Защото майната минал за минал, а той какво направи? Той плати с неговата карта моята стока 100 лева, колкото струва, и вика: дай си ръката да ти я стисна, да знам, че не съм ти длъжник. Ей, така наглост, приятели, наистина рядко може да се случи. И аз не я подадах, той ми си подаде ръката и ми стисна ръката. Защото, нали, стисната ръка, договор, край, че съм при теб, нищо не ти дължа. Аз останах направо шешардосан. Ай, човек, какво си правиш майтап с мен с 100 лева? 100 лева ли струва сега да отидеш да направиш една баня? Аз ви кажа, към 2000 лева излиза една баня. Плюс минус. Може ли такава подигравка с човека? Да! Тогава съм ти дължал се едно 140 лева, ето ти сега 140 лева, върнай се борча. Ама не е честно, то още не е логика в тази работа. Къде е едното, къде е другото? Ама човека така си изми ръцете и си изчисти съвестта. Изчисти си, той с чиста съвест си изчисти мръсната съвест. Как да се изразя, приятели? Аз не щях да приема, нали? То така се получи малко и бързо, и защото и сме на лента. Обаче така плати човека и вика: ай, всичко хубаво, да си жив и здрав. И си замина човека с чиста съвест, 20 години живял с такава съвест, че не ми се издължил. Накрая ми се издължи. И какво се издължи, приятели? Гледай, хляб, яйца, малко сирени там, какво съм взел. Нямаше и нещо, кой знае какво. Обаче човека смята, че има и чиста съвестта и до вечера ще се легне спокоен, ще каже: ей, виж колко години го забавих човека, мана, върнах си борча. Ама не е вярно. Върнал е една десета или една дванайста да е върнал. Нищо не е върнал. Просто човека искаше по някакъв начин да се изчисти съвестта и все едно аз да остана с впечатлението, че приятелството ни ще се възвърне. Обажда се, викаш, да ти дам номера. И ще замина. Ни номер ме даде, ни нещо. Честно казано, гръмнах се. Не за първи път ми се случват подобни неща, а от този път беше някакси много наглярско, много гадно и ми се развали настроението. И често казвам, този хляб сега ще ми горчикът го ям. Даже не ми се и поглежда. Не знам, що така се случи. Сигурно така е било писано, приятели. Ама пък нищо, нека пък той да е, да е спокоен. Той е иначе способен човек, да. Спокоен да е, че не дължи на никой нищо. Поне за мен е така, че той си дали, върнал си борча, чистка мене. Ама приятелство няма, приятели, и няма и да има. Не може да има приятелство. Да, някой се ще каже: също, забрави, бъдете пак, приятели. Как да забравя? Туда е един-два дена да отидеш да му работиш, нали, за приятелство. Работил съм, правил съм такива услуги, не веднъж и два пъти. Обаче да ти обещай, че ще върне парите, че ще се издължи и да почнеш да те лъжи и да те забрави после, то си е чиста работа, то е ясно какво е. Той човек не иска да се издължи, не иска, не признава той, което ти си направил за него, разбирате ли? А не е било той да ми е дал, че и аз да имам да му давам. Напротив. И винаги така се получава за младите хора да знаят. Вие ще давате винаги и в един момент ще има да взимате и ще ви се развали приятелство. Зато и по-добре с приятелите излизайте, веселете се, ящи, пийте,
палатки, екскурзии, каквото искате правите, само с пари взаимоотношения да нямате, приятели. Разваля се всичко, разваля се и вие ще пиете горчилото хапче. После никога, деца казвам, ето на мен, след 20 години ми се върна нещо, а то даже по-лошо става така, защото човек остава с още по-лоши впечатления и още по-лошо, и пак му се разбунват духовите, и пак 2-3 дена му и търсене и кофти, не може да си намери място. Защо? Защо точно така се получава? Ами така се получава. Човешките отношения са много сложни и затова отбягвайте. Сега има банки, има кредитни компании, всякакви. Да, ама той ще ми се разсърди сега, че не му дадах пари. По-добре да ви се разсърди за 1-2 месеца, после пак да сте приятели, отколкото да му дадеш 100 лева или 200 или 1000 лева на заем. И никога да вече да не станете приятели. Да имате предвид, така се получава голяма част от случаите. Има и честни хора. Давал съм, връщали са ми, почерпвали са ме, даже са ми казвали, е, ако не беше, че наистина бях се изпаднал в положение, в задънена улица, като пати в кълчища, или както искате, в кълта бях влязал. Обаче те са малък процент. Големия процент са, разваля всичко и заради едни пари нямаш приятели. И всяко ме питат, имам ли истински такъв човек, на който да разчитам, вече почвам да се чудя, един ли е, или даже нямам и един приятел. И имайте предвид, че той се отнася за голяма част от хората. И са щастливите, които имат истински приятели. Приятелят истинският се познава в нужда. Когато изпаднеш нужда, да дойде да ти помогне. Тогава е истинско приятелство. Аз така го разбирам. И съм всеотдаен. И съм дал. Аз да съм нямал, съм помагал. Свивал съм се, докато издаяние, нали, човека да не разбере, че аз от нямането си съм му дал. И той си свършил работа и е доволен. И е много горчиво, когато те забравят после, като имаш да взимаш и оставаш забравен и никога може да не ти ги върнат тези пари, както се случва в 99 от случаите. Тъй, че сега, приятели, ще ми нагарча малко, той е хляб и тези яйца, ама това е положението. Пак нека, аз зато и хубаво стана, че се случи с мен сега тая работа, да я разкажа за младежите, да знаят какво ги чака в живота и да знаят, че не всичко, което хвърчи, се яде. Да не подскачат много, защото морето не е до колене. Като нищо ще се бутнеш в дъмната яма и ще се набълбукаш, ще глътнеш вода и ще кажеш, Боже, какво се случи. Така че умната, опичайте се към приятели, за моите хора говоря, другите те знаят, преминали са по този път, преживяли са ги тези неща и също, надявам се, казват на своите деца и внуци, орташката работа и кучета не едат, и с роднини яшипи, ама бизнес не прави. Има редки изключения, но това наистина са изключения. Това е, приятели, бъдете живи и здрави, извинявайте за тъжния клип, но живота е, както се знае, не е само радост, но има и тъга. Трябва да успеем и да преживяваме, да преглътнем горчилото хапче и да кажем каквото било било, имал съм на сърце, дал съм, здраве да е, да е жив и здрав, пари са печелят, приятели, но приятелства се губят, когато има намесени пари и жени, същото и също е важно, така че това е. Дано да съм бил от полза, благодаря ви и всичко най-хубаво, успех на моите хора в живота. Чао!